Здравейте, приятели! Това е страхотен уред за домашна козметика. Цейтгард на немско качество. Може да поръчате на 0889-89-3098, защото ще ви разкажа защо. Козметика от дома и навсякъде. Устройство от ново поколение е това. Въвежда се с него нова ера в козметичната грижа от висок клас за красота. Ето тук показвам как са приставките. Иновативното устройство се използва усъвършенствувани ултразвукови и вибрационни технологии, като същевременно ги комбинира с 4 сменяеми глави, носещи професионално качество на козметичен салон във вашия дом. Ето ги. Уред с зарядна станция, приставка за почистване на лицето, адаптер, приставка за пилинг на лицето, приставка за изглаждане на лицето, приставка за грижа за тялото, почистваш крем, тоник за лице и крем за тяло. Кода на продукта 701-11. Може да си го закупите, тъй като ще си имате вкъщи домашна козметика. Умното устройство разпознава смяната на главата и автоматично адаптира технологията, която се изисква. Също така ефективността на апарата CeidGuard е дерматологично тестван, дерматологично потвърдена от дерматест. Четирите сменяеми части на този уред за дълбоко почистване на кожата, пилинг за отстраняване на мъртвите клетки, плочка за изглаждане на бръчки и масажор за проблемни зони по тялото. Може да поръчате на Viber и на телефон 0889-89-3098 и да се снабдите с този страхотен уред за красота.